Аз се казвам Светлана Йорданова и съм водач на листата на партия Лидер в Ловешкия регион. И днес с професор Игнатов, който е също в нашата листа и който е изключително добре познат в Тетевен, поканихме на разговор във връзка с нашите идеи за развитието на туризма в Ловешкия регион и конкретно в Тетевен. Поканихме на разговор тези хора, които ще оценят и ще дадат по-скоро оценката на нашите предложения и с желанието си да имаме една обратна връзка и едно обективно отношение, ще представя ще представя собствениците на вилата Червен, за което изключително сме благодарни за първо, че ни поканихте на вашата вила, а второ, искам да ви благодаря за това, че от името на тези, които се възползват от вашите услуги, защото сте направили чудеса. Независимо от това, че сте толкова далеч от града, независимо от всички условия, сте направили уникални неща за Тетевен. Представителите на неправителствения сектор, които ги помолихме да дойдат точно с цел критичен коментар по отношение на това, което се случва в момента в туристическия бранш, което е много важно, защото много често политиците си позволяват да се изказват без да се допитат до тези, които всъщност след това трябва да реализират техните идеи и техните намерения, което се получава малко или много несправедливо, защото обещавайки някои неща, някои неща няма как да се случат, ако няма да бъдат направени от хората, които отговарят и които се занимават точно с този бизнес. На 21 март участвах като лектор в Международния ден на водата, представих планинската вода Тетевен и тогава имах среща с доцент Борислав Великов, който е правнук на Петко Милев Страшния. На малко по-късен етап имах среща и в конкретния случай ние разговаряхме за Тетевен, за възможностите за развитието на Тетевен и той ме покани да бъда кандидат за депутат от листата на партия Лидер. Съгласих се, тъй като името на доцент Великов е безупречно в обществото и от 2010 година с организирането на Дни на планинската вода и лечебния туризъм, а вие знаете, че Дни на планинската вода се организира за пръв път в света, ние сме в активно сътрудничество на Изследователския център по медицинска биофизика, който съм директор. Ние сме в активно сътрудничество с туристическия бранш на град Тетевен и според отчети, действително по отношение на посещаемостта на западни туристи, също и на български туристи, ние имаме приръст в тази посока, като самите западни туристи много ясно акцентират, че община Тетевен има разработена инфраструктура, която позволява посещението на тези туристи, т.е. летище по 120 км. В самия град улиците са чисти, което се дължи на местната власт. Те са подредени. Имаме хотели, които отговарят на съответните стандарти. Това са основно Вила Червен, хотел Тетевен, хотелите в Рибарица, като повечето от хората, които идват и българи и чужденци, те не желаят да бъдат само в стаите на хотелите, те желаят да участват активно и в туристически походи, както е клуб Адреналин на госпожа Конинчанска, екопътеки, които са изградени до водопада Ковница, ние имаме екопътеки до връх Острич, където има православен параклис и в годините броя на тези хора се увеличава, но не е само този аспект. Значи има един много сериозен информационен аспект. Това е моето участие в различни форуми в света, конгреси, Русия, САЩ, Германия, в които аз успявам да убедя и съм благодарен на собствениците на хотели, че вие
в Тетевен ще бъдете посрещнати гостоприемно. Защото за мен лично в бизнеса, както и в политиката, успех има една дейност, когато след това тя има увеличава се ефект. Ако самите хора, както при нас, не идват отново и те водят по-големи групи, това означава, че те са недоволни и ние не работиме добре. Всички, които са били в Тетевен, както сега в момента ще идва група от 20 немски туристи, те са удовлетворени. Но ние организираме екскурзии до термалните извори в Шипково, в Чифлик. Те са само на 60 км. За мащабите на Европа това е много малко разстояние. И съгласувахме с доцент Великов изследването на 30 столетника в област Ловеч. Аз съм трети в листата за 11-ти многомандатен Ловешки район. По този начин ние ще можем да покажем, че здравето на българина, дълголетието, подобряването на здравето на чуждестранните гости е една много добре премислена, една много добре прецизирана политика в посока на това, че ние предоставяме тези условия в Ловешка област. Ние имаме тази възможност. Другото направление, което се развива, това е в сферата на образованието, със съдействието за участие на ученици в конгреси международни, с възможности за лекции. Целта ми като учен, защото все пак след изборите животът продължава, всичко продължава и аз имам много ясната визия, че ние трябва да продължим активно и след изборите. За мен дадени ученици, за да могат да влезат в голямата наука, която носи успехи, която носи позиции, особено и в информационните технологии, медицината, те трябва отрано на нивото на клубна дейност да могат да се запознаят какво е академично познание и ние в тази посока имаме практика от 2010 с Средно основно училище Георги Бенковски в Тетевен, като съгласувахме с доцент Великов след изборите да разшириме този параметър на взаимодействие с средните училища в област Ловеч и в област Монтана.